Колеги военнослужащи и цивилни служители от зенитно-ракетни войски, скъпи ветерани, приятели на военно-въздушните сили. На днешния ден, преди 54 години, натискането на бутона пуск провъзгласи едно ново начало за българската армия. Оглушителният грохот на първата изстреляна зенитна ракета на полигон в реални условия обяви на света, че България придобива един нов род войска. Нов род, който и днес остава най-младият. Измина много време от тогава. Страната бързо се насити с всякакъв вид съвременни зенитно-ракетни комплекси, които бяха обвързани в една единна система за противовъздушна отбрана. Противовъздушна отбрана, която вдъхваше респект и с която се съобразяваха всички потенциални врагове на Република България. Времената се менят, предизвикателствата се менят, обстановката по света се мени. Така се меняха с течение на годините и нашите зенитно-ракетни войски. Настъпиха наистина много и важни структурни и организационни промени. Да, съставът на нашите зенитно-ракетни войски намаля като количество, но не и тяхното качество, не и тяхната мощ. Доказателство за това са успехите, които днес войните от зенитно-ракетни войски постигат във всички направления. Днес тези войски са важни и неделима част от интегрираната система за противовъздушна отбрана на НАТО. Днес е празник и аз съм горд да споделя, че това, което вършите вие на полигоните, на ученията, редом с нашите съюзни и съседни държави, можем само да му се възхищаваме. Вие показвате достойно, че днес работите по съвременни тактики, техники и процедури, че днес сте една ефективна и неделима част не само от системата за въздушен суверенитет на Република България, но от системата за въздушния суверенитет на Алианса. Трябват много качества, за да упражняваш тази професия. При всичко това е твърдост и решителност, защото в тези наистина понякога тежки условия трябва да си непреклонно твърд, за да изпълниш задачата. Трябва много интелект, защото само умни и знаещи хора могат да боряват с такава високотехнологична техника. Трябва да бъдеш иновативен, за да може в тези всякакви нови предизвикателни ситуации да изтръгваш максимум от това, с което разполагаш. И нещо много важно. Трябва да бъдеш колективен играч. И вие всеки ден го доказвате, защото именно благодарение на сплотеността на вашите разчети, ние постигаме изпълнението на задачите на 100% и ние сме това, което сме в момента. Един надежден щит на въздушния суверенитет на Република България. Последните години са наистина решаващи в вашето развитие. Вие доказахте, че можете да работите с много иновативни подходи, можете да бъдете творчески, можете да постигате всяка една цел. И нещо много важно. Освен високите резултати в бойната подготовка, вие напоследък внушавате сигурност в българина, този, който зависи от вашите действия. Защото вече камерите могат да застанат на полигоните, хората могат да дойдат на полигоните и да видят реално това, което правите вие. Да видят тръпката от истинските пускове, да видят динамиката, да видят това, което вие, войните от зенитно-ракетни войски, постигате. Гордея се с вашия труд. Ще бъда редом до вас и ще ви подкрепям за всяка ваша идея, която води до повече иновативност, която води до повече бойни способности. Като командир на военно-въздушните сили, изказвам от името на командването на военно-въздушните сили нашия дълбок подклон и признателност към всички вас, командирите и войните от зенитно-ракетни войски, към ветераните, към тези, които вече не са сред нас. Честит празник!